Таро картите са много повече от просто парчета картон. Те са древни инструменти за гадаене. Всяка карта носи символика. Тези символи могат да отключат скрити истини. Таро ни помага да разберем себе си по-добре. То може да ни даде насоки за бъдещето. Картите работят като се свързват с интуицията. Четещият тълкува посланията на картите. Тези послания са свързани с човека, който получава четенето. Това е пътешествие на себепознание. Таро може да бъде мощен инструмент за личностно израстване. Тестетата Таро имат 78 карти. Те са разделени на две групи. Голямата аркана има 22 карти. Малката аркана има 56 карти. Всяка карта има уникално значение. Тези значения са предавани през вековете. Голямата аркана представя големите теми в живота. Карти като глупакът, императрицата и смъртта. Малката аркана показва ежедневни ситуации. Тя използва 4 бои – чаши, пентакли, мечове и жезли. Подходящата атмосфера допринася за доброто таро четене. Музиката играе ключова роля. Мека инструментална музика е идеална. Тя помага за успокояване на ума. Това позволява на интуицията да излезе наяве. Ароматните свещи също могат да създадат настроение. Лавандулата стимулира релаксацията. Таменът насърчава духовната осъзнатост. Средата трябва да се усеща света. Това позволява по-дълбока връзка с картите. Таро картите имат мистериозна история. Някои вярват, че произхождат от древен Египет. Други казват, че идват от средновековна Европа. Независимо от това, тяхното влияние е безспорно. Има много истории за предсказателната сила на Таро. Хората говорят за четения, които са предсказали важни житейски събития. Независимо дали тези истории са истина или легенда, те допринасят за мистиката на Таро. Таро четенията могат да предизвикат силни емоции. Страх от непознатото. Очакване за това какво носи бъдещето.